Justo. Adică, cât de ștai. Така.
Snippos.
кое свят и не мога да разбера, Гошо. Аз съм там с мод, зато и ремаркето ни свети. Което взимам. И той е този лаптоп сега да който заради. Давай, давай, боти. А иначе можеш да го махнеш, ама има да се чуиш къде да се оставиш пък после отворен. Мода е така, да.
работи без проблеми. Не знам от коя версия го ползвам. Тя много работи трябва да направят в играта, ама... Ще видим кое ще стане. Ще направят на турците скин, на албанците ще направят скин. Сега как е по-добре? Какво да ми го дадеш? Ще взема аз ти. Крайно време. Мода за камиона пишеш в YouTube, боже, в YouTube, в Google пишеш Scania R4 и камиона си е твой.
Нямам никакви карти. В момента карам във Франция. От Монпелие до... до Рейн. Рейн ли е, Рене ли е, кой е ясен. Промоц много ми лагва. Не знам що. Бях ама отдавна не го ползвам. Както стана 1.26, мисля, че. Тя карта сега е постои достатъчно голяма, тъй че няма нужда да сагам дори. Зарежда, не мога да разбера какво искаш да кажеш. Седника е от един мод... DLC. Пише... Scania. DLC Scania... R4, тя серията, тя са на RGL деца. А, няма да се трудня. Къде знаеш кой ремаркет търсиш, тя обикновено. Не са много. Пък и под него има хикс. Да.
Faceți campanie trafic cu așa cu prea din nou. Sai, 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 sai. Ah, dá uma olhada mais ao scaling.
Значи, до кога ще върви? С тези постоянните обновявания, може и на другата версия вече да не върви. Още не съм играл мултиплеер на ATS-а. Бе вече ли карам и ATS? Макар че вчера пак имаше някакъв апдейт в мултито. Не знам какво толкова се сменят. Трябва. Секо ли? Ко си татуирал? Не си татуирал някой комбайна. Ръчето и в превод. Продолжение следует...
Thank you.
Плеер няма трафик. Не знам дали зарилява. Няма ли толкова стол. И такива була няма. Време на време играе, да. Няма турки, България. Възможно. Не сме говорили още. Предполагам, че да. Ама какво точно не мога да кажа и от колко часа. Мерси, чао.
Привет. Рады румынцы, руснацы или нас какие. Может быть. Обрел.
Što mi je jasno na to? Kad je hodiš je kama? Koji film gdje da je? Четах също време и не погледах. Цялата Франция е осеяна с такива заспали полицаи. Ами хубаво. Ама цялата или... В смисъл Америка всичко. Мен то сценник нещо много шарен ми идва. Колко време ти зарежда? Аз може да направя още някой къс. Тя е голяма, човек. Значи, аз с 8 гигабайта цялата карта с стария процесор отиваше 7 минути. Ама не ходя да карам в Америка, не ги слагам в Америките. Окей, чао.
Tě je prázdno dočuje. A mi sigurno pokazno. Что? Cara,
много голям избор. Thank you.
това тук е... Мата го няма, той си игра и негова си игра.
Да. Пътувам за Тулуза за сега. Там да сме говорили, сега ще прекъсна за малко. Съм се чувал с него. Все някакви експерименти се прави на нас. С такива неща, които иска да гледа, да гледа как го пуснали, който се абонирал, получава имейл или SMS. И като искаш да гледаш, може да гледаш. Време ще ти чеш, чакам.
това е идеята, за какво ще пиша... Я го пусна, я не го пусна там. Пишеш един час. Да. Да, с власа. Кого отваряш тогава? И нали... Тя нали от тише? Гледбе, ти си дивното време гледбе.
Сега това вече, по-късно може би.